Оригиналът и фалшификатът не са двете лица на една монета. Но най-изкусните фалшификатори се нареждат по слава до най-великите изобретатели. Софийската полиция стига до лицето Тодор Кривналиев, за да установи, че той е автор и изпълнител на този твърде грандиозен проект. Той иска да забогатее много по-бързо и това го кара да бъде не особено предпазлив. Когато започват внимателните експертизи, те установяват, че това са всъщност фалшиви долари. И тъй като явно полицията е знаела неговото до тогавашно битие, тя е имала данни от Международното криминално бюро. Знаела много добре, че той през 30-те години е екстрадиран, от началото на 30-те години е екстрадиран поради същата причина в Съединените американски щати. Тя няма колебание.